Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5. Първо си нямам идея какво ще бъде заглавието, защото не знам какво ни предстои да видим. Не точно не знам, но мода, който ще разгледаме, е доста интересен и разнообразен и поради тази причина не знам какво точно ще се случи. Ще разгледаме мод, който на всяка телефонна кабинка има определена мисия. И ето сега някъде чух да звъни. Къде има телефон наоколо? Моля? Аха, ето на тази сграда звъни отсреща, ето го. То дори има и поле. Та, преди да започнем с разглеждането на мода, не забравяйте, че ако искате още мод ревюта, щупете дешко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка, стига си звъняло бе. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може използвате промокодовете HEXI HEXPC за отстъпки в OZONBG, а сега нека вдигна на този, защото ми нада главата. Някакви са пазарували и още не са им доставени нещата, които са поръчали. Така че, нека вземем тази мисия. И сега трябва да отидем да вземем превозното средство, което е ето тук. Аз трябва да си включа картата преди това. Ако не сте се досетили вече, мода представлява следното. Карате си и по едно време чувате позвъняване на някоя телефонна кабинка или просто телефон, който е вграден в сграда. След което отивате до него и той ви дава някаква мисия. Като може да има някъде пожари, трябва да отидете с пожарна. Може да се наложи да карате лодка, може да се наложи да карате самолет. И какво ли не, има супер много и интересни мисии. Та, нека видим сега какво ми се падна. Охо, това си е направо пощата. Да, сега трябва да го взема това нещо и да закарам доставката до определеното място, което е доста близо. Имаме всъщност цели 8 пакета. Окей. Като цяло този мод вкарва доза реализъм в синглплеера, като за хора, които, например, искат да си измислят някаква концепция за ролплей, това нещо би им помогнало много. Опа! Дано няма чупливи неща. Бурканите с киселите краставички заминаха! Мали, това няма душа! Едва му върви! Може да караме прасета за Коледа, знае ли се? Мали, ама цели 8 доставки... Не мисля, че ми се правят толкова много. Особено ако са на далечно разстояние. Добре, къща номер 1. А той пича тук, що си тръгна от къщата, пък да му направя доставката всъщност. Аха, ето там. Предполагам, пеша трябва да го направя. Ще бъде малко странно. О, да. О! Имам 8 минути да направя другите доставки. Ай, майко, те са всички в този квартал. Окей, това са го измислили доста готино и реално оставаме някакъв кашон. Само че тази кола е останала без никаква сила, според мен. И ще бъде добре да включа малко буст. Добре, буст помага. А сега де? Това е някъде в задния двор. Окей. Хубава къщичка, спираме тук. Бързо. Тичай, майка, ле, тичай. Я каква прекрасна гледка. Оставяме още едно кашонче. А, така. За една минута, две доставки. Хайде. Тичай. Добре. Реално и без буста ще стигнам. Просто ме дразни колко е тромаво това нещо. Някой непознат ми звъни. А, ма те хората си дори отпред. Здравейте. А, той иска да звъни на полицията. Абе, аз ви правя доставката, бе. Моля, тя верно звъннаха на полицията. А, аз имам доставка от среща. Подголяме полицията. Абе, и хора, аз ви нося доставката. Това, ако вие си поръчвате някакви незаконни неща, си е ваш проблем. Мале, колко са долни. А, тези защо пък искат да им го доставя тука? What? Айде! Пренасяме незаконни неща, хора. Не, бързо мога да ми влиза в сила и да махам полицаите. Защото това нещо ще ми провали мисията. Много са долни. Патрулката щеше ме сгази, видяхте ли? За малко. Не ми дава да затворя. Я се разкарай.
Затвори тъпия телефон, бе, момче! А, седиха се. Не трябваше ли унази къща или коя беше да е паднала? Али аз не съм минал до тук историята още. Айде! Чакайте. Ще минем от сам. За по-бързо. Още 4 доставки. Давай, майкале, давай, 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 забързай се. А така. Браво, моето момче. Оставяме и тука. Тревата, която евентуално са си поръчали по мен. Следващият пакет е на горната улица. Ох, майко! Абе, всъщност ако не използвам буста, няма да е чак толкова лесно. Ще се видя малко назор. Особено с това как ме пусна тук в богатия квартал и е само нагоре и надолу и нагоре и надолу. Ръчна! Няма, не ми свири, бе. Бързам. Ще изтират пиците на хората. Така. Предпоследна доставка. И сега сме назад. Буста назад обаче не работи. Не, не, не. Ей, той ми показа среден пръст. Ей. Гад. Така. Надявам се да ми дадат и някакви пари. А, 3 минути и половина, окей. И без буста щях да стигна. Така, после не знам дали трябва да върна обаче превозното средство. Това се пада някъде. Гледайте сега как се прави. Ето така. Опаля. Ох. Щеш да е по-готино, ако имаш анимация, как взема реално доставката преди това. Ей, тука па много високо се оказа той. Мислех, че оградата нямаше да е толкова висока. Окей. Това определено ме забави. Но няма да ми попречи да приключа всичките доставки. Ето тази е къщата. Абе, хората, които са правили мода, как мисля, че ще успея да стигна до там? Аха, ето от тук. Окей. Може ги да прескоча отстрани, ама по-добре да си мина по реалния път. О! Сериозно! Този кюфтар е с три момичета. И веднага тръгна да се бие с мен. Добре, направихме доставката. Айде, момичета. Приятно парти без този пич. Жалко, че не умря. Видях го как се изправи. И сега може би трябва да върна превозното средство. Дямай. Охо, това тук жена му го гони. Видяхте ли го? Ох, това е много досадно обаче, че маркера изчезва. Има някакъв бък. Я да видим колко пари ще ми даде. Доставяме го. Връщаме го обратно и... 1600 долара. Това е готино и някакви други неща ми даде. Добре, дайде да потърсим друга телефонна кабинка. Пък и не чувам да звъ... Ай, звъни! Ей, там! Аз ви казах. Тук някъде имаше. И ето. То не е кабинка обаче. Добре, че го видях на картата. Ало! Ууу, трябва да закарам някакви до затвора. И изведнъж буса дойде тук. Ще карам затворници. Окей, това е готино. Браво си я лайк. Това няма да стигне много здраво. Исках малко да читна. И се получи. Uh-oh. Буса от Fortnite идва. А, мале, добре, че мога горе да карам във въздуха. Това ще бъде болезнено.
Ауч! Пляс! Ай, това от другата страна ли бе? О, леле! Добре! Ау! Запали се! Това е най-кадното нещо, което са ми давали. Те стигнаха долу. Ще ги изненадам! Ще ги изненадам! Ще падна пред тях! О-оу! Или върху тях. Какво правя? Май ги качих. Айде, хванати сте, затворници! И след 10 часово пътуване, тези отново вдигат врява. Прибирал ви на топло момченца. Оле-ле. Когато Франклин кара затворници. Сериозно ли, до тук не се ударих нито веднъж и карах толкова бавно и сега точно накрая се изтресох в това. Браво. Айде! Добре дошли обратно у дома. О, дори ще вляза вътре. Здравейте, господине! Потегляме! Ей, чак довътре трябва вляза, бе. Готино, аз си мислих, че просто трябва да остави така и те ще си слязат. Стоп! Айде, момци! Я! Уу! 661 долара за това нещо! И вече имам... И вече имам връзки в полицията. И тук беше накосан. Абе, някъде пред полицията нямаше ли? Здравейте, Куки! Баце Перси! О! Да! Ето там отзад! И тъй като съм с бронирана кола... Опси! Това беше добро! Споко, шефе, вдигам веднага. Я да им каква ще бъде следващата ни мисия. Уууу, има някакъв експлозив. В някаква тайна локация. Това е интересно. Ще бъда тайен агент. Така. И направо съм си сбронира на кола, така че бомба. Трябва да бъда обаче изключително внимателен. Да не вземе нещо да се оплеска и това да гръмне. Ето ви още една идея за ролплей. Тайен агент. Така, опа! А, ето телефонна кабинка! И я отнесох. Единствената, която видях до сега. Ууу, на голф игрището, добре. Трябва да бъда внимателен. Не знам какво може да има тук. Трябва да открия устройството. Ще експлодира след минута и малко. Ето го! Той е доста голямо. Така. Взех го. И трябва да го върна до полицията. Е, щеш да е готино, ако имаше нещо, което... да правя на него реално. Да го разкодирам. Някакъв код. Нали знаете, че от хейстовете по принцип има такива неща, които могат да се вкарат. Като например... онова с... мърдащите цифрички. Ще ви го сложа на екрана, защото не се сещам. Или да речем да беше като отключване на сейф, нещо такова. Така, ето тук трябва да го върна. Здравейте, господа полицай! Ваш тайен агент Майкъл оставя бомба! Заповядайте! Мога ли да я взривя? Но ми дароха 4000 за нея. Аз върша само добри дела. И веднага отсреща... Телефонна кабинка, не мога да повярвам! Ще я използвам. Ало! MC Businesses. Нека ви покажа и нещо друго. Реално мога да гледам и настройвам други мисии. Като ето тук са абсолютно всички. За проследяване, да съм човек, който да измъква други пакети, затворници, фубър, което си нямам идея какво е, пилот... линейка, да проследявам. Това е полицията. Джони нямам идея какво трябва. Значи, расист.
Това е лошо. И други глупости. Та, нека минем още една мисия. То телефон пак се развъня. Чш, ало! Я дадим сега какво искат. Ето! Трябва да съм getaway driver на някой. И тъй като съм с бронирана кола, това е идеално. Човекът ще бяга от нещо. Оу, от обир на банка. Окей. Отивам на обир на банка. Това ще бъде интересно. И ще ме подгонят купите. Чакайте, чакайте. Че аз съм си изключил да ме гонят. Да поправим превозното средство. Да махнем това. Изключихме и това за полицията. Сега отивам. Я да видим, ще има ли куки. Така. Флийка. Сериозно ли? Така, заставам отпред. И трябва да чакам. Охо! Ето ги! Хайде, момчета, бързо, бързо! Качвайте се! А така, заложниците да бягат! Разкарайте се! Накъде трябва да бягам? Нямам никаква идея. Уу, трябва да избягам от куките! 4 звезди! Това ще бъде брутално. А защо обаче няма куки никъде по улиците? Аха, няма куки друг път! Гъс, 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 гъс! Айде! Сега си брал лайката! Олеле! Гъдняри мръсни! И отпред има! Няма откъде да мина! Трябва да пофуча през тях! То трябва да има и хеликоптери! Стрелят по мен директно! Power геймъри! Мале, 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 давайте нагоре по малките улички. Там е, може би, единствения шанс. Освен ако не се спаунват ето така, което е лошо. В ролплея поне знаеш, че са няколко... О-оу. О-оу. Еми, няма на къде да ходя. Право към тях. Така. Тук ще минем офроуд малко. Газ, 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 газ. Момчета ще ви измъкна, не се притеснявайте. Или пък няма. О-оу. Е, на това му се казва добър шофьор, ей. Така. От тук сме наляво, тъй като и отпред идват куки. Тръгваме към планината. Добре, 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 справям се чудесно. Ох, мантинела. И куки пред нас. Тези са направили барикада, защото са много. О-о-о. И от другата страна има обаче. Отново по планината. Няма да си използвам буста. За бягството от полиция няма да го ползвам. Само че трябваше да съм с офроуд кола най-добре. Добре, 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 добре. Избягах им. Yes! Измъкнахме се, сега трябва да ги върна. За това нещо ще ми дадат много пари. Само че да не се връщам директно, защото куките по принцип помнят колите, така че... могат отново да ме подгонят. Нали, не с 4 звезди, но... поне трябва да ги оставя някъде наблизо. А, ей там горе на обсерваторията май. Ох, тази кола е отвратителна за офроуд. Край, падам. Няма как просто. Тръжте се, момчета. Видяхте ли как паднаха пари? Куките преследват това бялото в момента. Май. Поне така изглеждаше. Не, не, това спадането на парите направо ме оля. Момчета, не сте си затворили раницата? Ръсите. Не е хубаво. Така както ви казах, наистина има доста интересни мисии в този мод. Това нещо може да ви помогне с супер много идеи за ролплея. Ако някой реши да кандидатства за сървъра. Айде, готови сме. Колко пари ще получа? А трябва да го запаля. Ето това ще се запали ли изобщо? Добре. Има и хеликоптер!
Охо! Гръмна! И те си тръгват с хеликоптера. 316 000! Майко мила, това е ненормално! Получих супер много пари! Тъй като видях, че има 20 различни мисии, а ние днес успяхме да разгледаме едва 4, защото поех две мисии, които бяха абсолютно същите. И реално може в друг епизод да доразгледаме другите, като изключим опциите за тези, които разглеждахме днес. Надявам се да ви е харесало това мод ревю. Ако е така, искате да го разгледаме втори път с останалите джобове, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!